Здравейте, брати и сестри, Бог да ви благослови, да ви пази. Казвам се пастор Милен Малинов. Намираме се на река Вит, село Комарево, за да изпълним и Божията воля и желанието на тази жена да направи завет с Господа. Вярваш ли, че Исус Христос е Божия син? Вярваш ли, че Исус Христос дойде в човешка плът, роден от девица? Вярваш ли, че Исус беше бит за твоите грехове? Вярваш ли, че Исус беше разпънат на кръста за твоите грехове и на кръста умря в тежки мъки и страдания, но възкръсна на третия ден със сила и със слава и сега е отдясно на славата на своя Отец и се моли за тебе, за да не погинеш греховете си? Да, вярвам. Отричаш ли се от стария си начин на живот? Отричаш ли се от всичките си грехове, слабости и пороци? Отричаш ли се от делата на дявола? Да, отричам се. Обещаваш ли, че служиш на Господа с цялото сърце, с цялата си душа, с живота си, с имота си, с парите си, докато си жива? Да, обещавам. Лякаш. Лекичко. Сядаш. Затваря си носа с тази така. Представям те в името на Отца и Сина и Святия Божи Дух. Не бързай да гасиш. Ай.